която Христос каза. И тя се намира в Лука 10 глава. И ще започна от 22 стих. Се опитам да четем от това, което показвате. Добре? Нека да видите тази история. Тези от вас, които не сте чели, искам да кажа няколко думи за нея. Аз продължавам да говоря за Бог, който възстановява. Искам да говоря, че Бог възстановява всичко, което е загубено, което е счупено, което е разрушено, което е умряло, но не само това, но Той и прибавя. Дава не повече от това. Ето един законник стана и го изпитваше, като каза: Учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот? Някой иска ли да живее вечно? А има ли такова нещо? А той му каза: какво е писано в закона? Как го четеш ти? А той в отговор каза: да възлюбиш Господа своя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила, с целия си ум и ближния си, както себе си. Исус му каза: правилно си отговорил, това прави и ще живееш, и ще имаш вечен живот. Но той, понеже искаше да оправдае себе си, нещо, което е много присъщно за нас, човеците, каза на Исус: а кой е моя ближен? В отговор Исус каза: един човек слизаше от Ерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съблякоха, нараниха и си отидоха и го оставиха полумъртъв. Истории, които много често слушаме по новините в България, за съжаление. А един свещеник случайно слизаше по онзи път и като го видя, подмина на отсрещната страна. Също един левит, като стигна на това място и го видя, отмина го по отсрещната страна. Но един самарянин, като пътуваше, дойде до мястото, където беше той, и като го видя, го съжали. Приближи се, превърза раните му, като изливаше на тях масло и вино, после го качи на собственото си добиче, закара го в една гостилница и се погрижиха за него, или за да се погрижат за него. А на следващия ден извади 2 динария, даде ги на гостилничаря и каза: погрижете се за него и каквото похарчи повече, навръщане ще ти го заплатя. Исус задава въпрос: кой от тези тримата ти се вижда да се е показал ближен на попадналия в ръцете на разбойниците? А той отговори: онзи, който му оказа милост. Исус му каза: иди и ти постъпвай по същия начин, или също така. Иди и ти постъпвай по този начин. В другия превод се казва: иди и ти показвай милост. Връщам се от начало на историята. Историята е интересна и не знам, по някой път ние, християните, искаме да занимаваме с много философски, много сложни неща, а пропускаме простотата на Христос и простотата на Евангелието. Сега, има много интересно нещо, че помислете си малко, ако някой ви попита вас какво да направя, за да имам вечен живот, какво вие бихте му казали? Сигурен съм, че повечето от нас биха говорили за неща, за които Исус не би говорил. Но дали вие сте наясно, извинявам се,
Какво искате ли вечен живот и какво сте готови да направите, за да имате вечен живот? Наясно ли сте какво трябва да правите, за да имате вечен живот? Сега, понеже беше книжник, книжник означава някой, който много добре познава писанията, книгите, боговдъхновените книги, той много добре ги познаваше. И той каза, искам да знам, аз искам вечен живот. Кой от вас иска да живее вечно? Аз искам да живея вечно. Знаете, аз не искам да умирам. Стенли говори за смърт, но не искам да умирам. Честен съм. Трябва да си изпаднал в големи проблеми, ужаси и катаклизми, за да искаш да умреш. Не искаме да живееме. Така сме създадени, обичаме живота. И всеки го разбира по свой начин, но вижте, главното и централното обещание на Бог е вечен живот за всеки човек. С други думи, живот, който никога не свършва. Так, божествен живот, не този човек, който сега живеем. И живееш, хващате хремата, вируса, втрисвате, костите заболяват, ставаш, мигрена получаваш, пришки имаш и всякакви такива неща. Вечният живот няма такива неща. Няма болки в колената, няма болки в кръста, няма истинка, няма вируси. Във вечния живот няма вируси и вируси не те хващат. Мислите си за това? Кой не го иска вечния живот? Във вечния живот няма мускулна треска, няма болки, няма. Това е вечен живот. И отива този човек при Исус и казва, кажи ми, Исус, искам вечен живот. А Бог го е обещал. Библията много ясно казва, Бог е обещал вечен живот. Какво ти би направил, за да имаш вечен живот? Какво ти би дал, за да имаш вечен живот? Искаш ли да имаш вечен живот? Какво би направил, за да имаш вечен живот? Ако трябва, ще гладувам, ще пазя диети, ще спортувам, искам вечен живот. Ще направя всичко възможно, за да имам вечен живот. И той човек пита много ясно, кажи ми какво да направя, за да имам вечен живот. Ако бях на Исус, ще да се обяснявам много, за да им кажа на хората какво да направят, за да имат вечен живот. А Исус е много ясен и много точен. И той казва така, какво е писано, понеже ти си специалист в книгите и ги четеш тези книги, кажи ми какво е писано в книгите, какво човек трябва да направи, за да има вечен живот. И той задава още един въпрос и той казва, как ги четеш? Как разбираш четенето? Защото много хора четат Библията, обаче не разбират. Или разбират я погрешно и изкривяват я. Затова някои хора, които четат Библията, изглеждат много странно, не защото Библията пише така, но те разбират Библията по този начин и се държат странно и изкривено. И той му каза, какво пише в Библията и как ти го четеш? И сега този човек каза така, разбирам, че за да имам вечен живот, трябва да възлюбя Господа с цялото сърце, с всичката си сила, с душата си, с ума си, трябва да възлюбя Господа. И той добави, според мен, не искаше да добави втората част, но понеже беше писано там в книгата, в Библията някъде, и каза, и малко по-тихичко го каза, и ближния като себе си. Исус, знаете ли какво му каза? Исус му каза, правилно си казал. Нека да го парафразирам. Ако искаш вечен живот, какво трябва да направиш? Ние може би бихме казали така, не лъжи, не прелюбодействай, не прави това, не прави онова, нали? Но Исус каза нещо много важно. Исус каза нещо така, вечният живот е взаимоотношение с Бога. Всъщност, вечният живот не е правила, вечният живот е взаимоотношение с Бога. И ако ти искаш да имаш този вечен живот, диетите няма да ти помогнат. Спорта няма да ти помогне. Всички тези неща са добри и ние трябва да ги правим. Но ако искаш да имаш вечен живот, ти трябва да имаш взаимоотношение с Бог. С други думи, не едно взаимоотношение, което да бъде робско взаимоотношение. Нали го направих това, Боже, за тебе? Нали го направих това? И това го направих. Остави ме вече на мира, всичко направих. Не, Бог иска взаимоотношение.
Живота е взаимоотношение с Бог. Живота не е религия, както някои хора си мислят, да направиш няколко правила, няколко стъпки, да кажеш, ето Боже, аз го направих, значи вече ти ще ми дадеш това. Бог каза, аз искам да общувам с тебе, аз искам да имам взаимоотношение с тебе, аз искам да ти обичам, ти да приемеш моята любов, аз искам ти да дадеш своето сърце на мене, твоята любов. Ето това е вечен живот. Исус го каза по друг начин. Вечен живот е да познаваш единствения и истински Бог, Бог Отец и Исус Христос, когото Той е изпратил. Вечният живот не е правила. Вечният живот е да познаваш някой, да познаваш Бога. И ви някой ще каже, а ти какво искаш да кажеш сега, че аз ако не познавам Бога, няма да имам вечен живот ли? Да, това ти казвам. Защото вечният живот е да познаваш Бога. И нека да кажа това, че когато аз бях, не познаваш Бога, сега го познавам малко, не го познавам много, да го кажа за някой ден си мисля, че много го познавам, но когато изобщо не го познавах, когато отхвърлях, че Бог съществува, Той дойде и започна да ми се открива. Аз не го исках. Аз не го исках. Защото моят живот ми беше достатъчен. Нямах проблемите, не ми трябваха проблеми, не искам да търся Бог. Всичко ми е окей. Но когато Той започна да ми се разкрива, аз започнах да разбирам, че Той е милост. Започнах да разбирам, че Той е благодат, че Той е любов. И аз започнах да разбирам, че Той е реална личност, която се интересува от мене. И аз започнах да разбирам, понеже преди това, както всеки един млад човек, понеже аз след 20 години повярвах, както всеки един млад човек, моят живот беше удоволствията. И колкото по-силно усещам удоволствията, нали, знаете за какво прикарам? Удоволствията, компаниите, емоциите, колкото повече силно ги усещам, имам силни преживявания вечер след вечер, казвам, това е живота. Усещам го, емоцията, това е живота. Но знаете ли, когато Бог започна да ми се разкрива и аз започнах да откликвам на това взаимоотношение и започнах да влизам в реално взаимоотношение с Бог, в това присъствие, първото нещо, което разбрах, промени ми се концепцията за живота, защото в Неговото присъствие започнах да усещам много по-силни емоции, отколкото преживявах на купоните, в дискотеките, на всички тези неща да не ги казвам. Усетих, че в присъствието на Бог, ако търсим силни преживявания, те там са много по-силни, отколкото когато ги имах в греха, в страстите си, те бяха много по-силни. И казах, чакай малко сега, кое е живота? Все още не знаех този стих, че вечният живот е да познаваш Бог и Исус Христос, когато Той е пратил. Не го знаех. Но аз започнах от опит да усещам, че вечният живот не е нещо, което ти се дава, когато ти го изработваш. Но аз разбрах, че вечният живот е взаимоотношение с Бог и познаване на Бог. И Бог колкото неща иска да ни даде, ние не можем да ги получим, защото те идват при нас чрез взаимоотношение с Него. Нали разбирате това? Чрез взаимоотношение. И ако ти не го познаваш, не можеш да има взаимоотношение. И колкото повече го познаваш, ти имаш толкова повече има взаимоотношение с Него. Ти можеш да приемаш от любовта Му, можеш да приемаш изцелението. Стенли казва и тези хора, които не знаят, просто Бог прави нещо и човека, който има, трябва да каже, да, Господи, сега аз го приемам в името на Исус. Сега аз приемам това. То не се вижда. Но ти трябва да кажеш, ако усетиш болка, ти трябва чрез вяра да приемеш. Това е изцеление в кръста и то ще се случи. Но и чрез вяра. Работи чрез вяра. И Бог е добър баща и много неща ни дава, но те се приемат чрез вяра. И някой може да е приел, и някой може да не е приел. И аз си спомням тази история за жената с кръвотечението. Тези от вас, които сте чели Библията, вие знаете тази история, как Исус е там, Исус е изцелителя, и Исус е помазаника, присъствието на Бог е там и всички хора са върху Него. И никой не получава от Исус Христос. И една жена, която е писнала 12 години болна,
Писнало от тази болест. Изхарчи си парите за тази болест. И няма никакъв резултат. Хората я презират. Омръзна и 12 години да ходи болна и всички хора да я гледат. Трябваше да бъде изолирана, да не влизам в подробности. И тази жена каза, аз ще се докосна до Исус Христос и аз ще получа това. Защото Исус Христос се изцелява. И тя, въпреки групата от хора, които бяха задушили Христос и бяха около Него. Вижте, може да бъдеш около Христос и да не получиш нищо от Него. И ние трябва да отворим сърцата си да приемаме от Христос. И затова поклонението е много важно, хвалението, за да приемеш. И тая жена отиде и тя прие и казва, сила от Господа излезе и тя прие изцелението. Христос не се моли. Никой не се моли. Тя каза, аз ще отида и ще го получа това изцеление, понеже Бог го има за мен и тя се докосна. И в същия момент сила излезе и тя го получи. Защо? Защото е взаимоотношение. Тя ни каза, аз ще отида, ще направя това, ще направя второ, трето. Не казвам, че ни трябва да правим това, което Бог казва, но казвам, че взаимоотношението на първо място. И аз, тези от вас, които четете Библията, би трябвало да бъдете изненадани, ако не разбирате, че Христос каза какво да направя, за да има вечен живот. Да възлюбиш Господа. Какво трябва да направиш? Да го възлюбиш, да го обичаш. Защо? Той е Бога на любовта. Той те е създал за любов. Ние имаме крещяща нужда от любовта на Бога. Ние имаме нужда от тази любов, понеже ние сме създадени за любов. Не извратена, не сексуална тази любов. Да, това трябва да бъде в семейството. Когато влезеш в завет с съпруга си, с съпругата, това е там. Но говорим за онази любов. Защото ако ние сравним любовта на Бога и тази сексуална любов, сексуалната любов, тя направо избледнява от тази великата божествена любов на Бога, която ни пълни с слава и с такива усещания, които не може чак да изговориме. Неизговорими, казва. И сега Исус казва да възлюбиш. Ако някой ви попита, искате ли вечен живот? Вие какво ще му кажете? Да. И какво трябва да направиш? Кажете му взаимоотношения с Бог. Някой ще каже, ама Бог не ме иска. Искам да ви кажа, Бог е с отворени ръце. И казва, айде елати. Елати при мене, елати при мене, елати. Сега вие може би да не го усещате. Но хората, които са повярвали, ние трябва да кажем на хората, това е истината. Христос стои и казва, ела, ама чакай да се поуправя малко. Бог казва, не се оправяй. Ела такъв какъвто си, ела при мен. Ела при мен, ела. Не може да... Ела в моето обятие. Ела, просто ще разбереш. Ние много неща не разбираме и са изкривени, когато стоим далече при Бога. Но когато дойдем в присъствието на Бога, в прегръдката на Татко, тогава ние започваме да получаваме откровение, разбираме, Бог е такъв ли е Бог? Такъв ли е Бог? Ама той не ми каза това, значи той те е излъгал. Он не познава Бога и казва, че Бог е такъв. Обаче, когато дойдеш в присъствието на Бога, ти кажеш, Господи, ти си такъв. Взаимоотношение. Не е работа, а взаимоотношение. Правите ли разлика? Работа, взаимоотношение. Има ли работа? Да, има работа, но на първо място е взаимоотношението. С работа не можеш да направиш нищо. Много нещата в християнството стават чрез взаимоотношение. Вечен живот се получава чрез взаимоотношение. Исус за това дойде на кръста, за да събори тази преграда от грях, от тъмнина, от невежество, да махне това, за да може ние да отидем при Бога. И в това взаимоотношение Той ни подарява вечен живот. Какво може да направи, за да имаш вечен живот? Нищо. По някой път се чупи нещо вкъщи, нищо не може да направим от това нещо, което се е изчупило. Хващаме и го фърляме на буклука. А вечен живот, знаете ли какво нещо е? Не може да направим, не може да работим за него. Може да го приемем, може да влезем в това взаимоотношение и да го имаме. Сега обаче забележете, че Исус не спря до тук, но Той каза второто нещо. Да обичаш ближния си като себе си. Какво означава да обичаш? Ако да обичаш Бог, означава взаимоотношение и да пазиш Неговите заповеди, да ходиш с Него, да прекараш време с Него, да обичаш ближния си като себе си. Какво ще означава това? Не означава ли взаимоотношение?
Не означава ли да потърсиш някой да потърси тебе? Отново, любов не означава само да чувстваш, не означава взаимоотношение. Сега, искам да ви кажа, може би повечето от вас сте убедени, че обичате Господа, и сигурно е така, обаче не винаги може да докажем това. Нали? Понеже то е взаимоотношение и то се вижда. Всеки знае какво прави в къщи, всеки знае какво прави на работните места, колко ви обичате Господа, казват някои хора, един Господ знае. Обаче, дали обичаш ближния си, освен Господ и някои хора и те го забелязват. Съгласни ли сте? Обаче, вижте, той казва, ако вие искате вечен живот, трябва да обичаш ближния като себе си. И сега, обикновено, не знам защо Господ ни огражда с такива хора, които някои от хората не ни допадат и не ни харесват. Не знам дали ви се е случвало на вас, на мен ми се е случвало някои от хората, които ни, така, може да кажа, наши близки, някак си не ни харесват, някак си ни конфронтират, по някакъв начин ни предизвикват. Не знам защо така, обаче Бог казва, ако искаш да имаш вечен живот, трябва да обичаш ближния си. И сега, според мен, той човек и много хора казват така, че някои хора, нашите ближни са обикновено хората, които ни пасват, хората, които сме на един дух, а другите, които не се разбираме с него, те не са наши ближни. Нещо такова си мислеха тук в Библията, човека. Обаче той казва, нека же искам да ви разкажа една история. Исус казва, ще ви разкажа тази история, кой е ближен. И аз прочетах тази история и тя е много важна. Защо тази история е важна? Защото особено в България, особено там, където живеем и работим, има много такива хора. Ние сме били по някой път на това място. Забележете историята, казва се, че някой човек слизаше, движеше се от едно място на друго място и попадна на разбойници. Попадна на разбойници и когато попада на разбойници, разбойниците са, така пише в превода, разбойници или крадци, които нападат и убират, вземат всичко. И това е много реално. Това е много реално, както в естествения свят, така и в духовния свят. Има разбойници, които нападат. Ние обикновено в християнските среди го наричаме атака. Нали? Чува ли с това нещо? Духовна атака. Имам атака. Разбойници, които идват и тези разбойници какво искат да направят? Да те съблекат. Искат да те наранят. И там се казва, оставиха човека полумъртъв, което означава в такова състояние, в което той не може да направи нищо за себе си. Знаете ли, че има хора около нас, които са в такова състояние, в което те не могат да направят нищо за себе си? Имат нужда от помощ. Започвайки да говоря за тази история, е много лесно ние да си мислим, че Бог е този, който изцелява. Нали така? Да си мислим, че Бог е този, който възстановява. И се молим Бог да оправи България, Бог да оправи нашия град, Бог да оправи колегите на работа, че само аз съм вярващ и не мога да се разбера с тях. Бог да оправи кварталите, че само аз съм вярващ с нашия блок и конфликти. Бог да оправи нещо, да направи нещо. Така се молим. Обаче Исус каза, че да обичаш ближния си означава нещо повече, да имаш добро отношение към този човек. Нещо повече от това. И цялата притча говори за това, че да обичаш ближния си като себе си означава ти така да му послужиш, да го изцелиш и напълно да го възстановиш. Това означаваше притча, нали? Да обичаш ближния си означава да отидеш да го намериш в неговото място на безпомощност, да се погрижиш за него, описва един дълъг период от време, докато човека се възстанови.
С други думи, да обичаш ближния си не означава да му кажеш здравей, как си, Бог да те благослови, хубав ден и да заминеш. И с други думи да го кажа по този начин, ако ние в този град трябва да обичаме ближните си като себе си, и ако това е модела, това означава, че трябва да възстановим хората в този град. Тук ли сте? Ако ти си на работното място и само ти си вярваш и отидеш там и трябва да погледнеш с очите на Христос хората и да видиш, че повечето от тези хора са попаднали на разбойници и са наранени от тези разбойници, че са съблечени, взето им е много нещо, като волята да решават, взета е, може би, онова усещане за добро и зло и не усещат доброто, а само злото и вършат зло, и те са безпомощни и се нуждаят от Божията благодат да бъдат спасени. Разбирате за какво говоря? Попаднаха на разбойници. Интересно е, че тази история не се казва, че имаше причина. Просто попадаш в ситуации, живот, попадаш на нещо и ти се случва това. Попадаш на разбойници. Има разбойници. Някой разбрал, че има разбойници в България? Разбойници във вашия квартал, разбойници на работното място. Някой иска да открадне, някой иска да унищожи, някой иска да съсипе човечеството. Ние готови ли сме да обичаме ближния си? Искате ли да обичате ближния си? Може ли да се подготвите, за да обичате ближния си? Вижте, тази история гласи, че ние трябва да се подготвим, за да обичаме ближния си. Защото на този човек много неща направи, за да може да възстанови човека. Обикновено ние сме свикнали Христос да го прави. И се надяваме Той да го направи. Ние без Него не можем. Да, това е истината. Съблякоха, нараниха го и си отидоха и го оставиха полумъртъв. Нямат никакъв интерес, смисъл, това е безотговорност, оставиха човека по този начин. Нека да кажа това, много ми се иска ние да не сме левити, нито свещениците в тази история. Но за съжаление, по някой път влизаме в тази роля. Мина свещеника и го видя. Какво си помисли свещеника? Много неща. Какво си помисли левита? Проблем? Не ми трябва проблем. Аз имам друга задача, имам си бизнес, трябва да свърша другите неща, оставам ги тези и заминавам. И вижте, всъщност църквата трябва да обича ближния си като себе си, и ние трябва да помагаме на хората по един мъдър и бих казал помазан от Духът на Бога начин. Сега, когато дойде този самарянин, има нещо, което е много важно. Преди той да направи това, понеже той го видя, може ли да го видим? Да. Един самарянин, като пътуваше, дойде до място, където беше той, и като го видя, преди да направи нещо, каквото и да е било план да се направи в ума, той отиде, видя го и какво се породи? Съжали го. И интересно е, че думата да го съжалиш е много силна, защото тя говори за силни емоции на състрадание и на жалост, които идват от вътрешността на човека. Просто го видя този самарянин и ни каза, просто съм зет. Но нещо се случи в чувствата, в емоциите му. Това бяха чувство на съжаление, на състрадание, на милост. Всъщност, това нещо е много важно. Чувството, усещането на милост и на състрадание е много важно. Защото ако това нещо го няма, това е движещия механизъм в нашия живот. Кое е движещия механизъм в живота на Бог към нас? Любов, състрадание, милост, това е. Бог погледна и каза, синко,
просто аз толкова много възлюбих света. Синко, заминавай. Кое го задвижи? Любовта го задвижи. Кое Бог очаква да задвижи нас? Милост и състрадание. Добре де, откъде да вземем тая милост? Откъде да вземем това състрадание? Сега някои от вас сте преживявали много силна милост и състрадание. Някои хора не са преживявали такова нещо. Някои хора минават и ние сме като камък. Може да минеш покрай някой човек с нужда и може да минеш без да ти пука. Обаче има ситуации, такива ситуации, в които ние се намираме, когато минеш, видиш нещо, всичко ти се задвижва вътре. Има ситуации, в които не можеш да спиш поради дадена ситуация, поради проблемите на някои хора. Нали знаете? Сега, откъде идва това състрадание? Искам да говоря за това. Откъде идва това състрадание? От взаимоотношението с Бог. Затова първата заповед да възлюбиш Бога. Оттам идва това състрадание. Ако един християнин, ако един вярващ човек няма взаимоотношение с Бога, той това чувство няма да го получи, няма да го има. Проверете гръцката дума, мога да ви дам после да видите, означава буквално нещо, което се задвижва вътре в тебе. И повечето от вас сте били задвижени от тези емоции. Гледаш някакъв репортаж, гледаш някакъв човек, започваш да плачеш. Скоро ви казах, бях с един служител и гледахме определени други хора и аз едва си държах сълзите, за да не плача за други хора. Но не беше от мен. Аз усетих, че духът на Бога ме раздвижи. И вижте, Бог казва, че ще ни махне каменното сърце. Нали? И ще ни даде меко сърце, което ще чувства, което ще усеща, което ще разбира. Вижте, свещеника и левита, те бяха хора, които знаят истината. Те бяха хората на храма. Те стояха в църквите. Нали? Нямаш църква, но те стояха в храма. Те знаеха писанията. Те постоянно се молеха, произнасяха молитви. Но те нямаха онова, което самарянина имаше. Казва се състрадание, милост и жалост. Откъде идва това? Пак ще кажа, от Господ Исус Христос. Когато ние започнем да общуваме. Бях на 20 години, когато приех Исус Христос. Искам да ви кажа, че изобщо не ми е пукал за този град. Изобщо не ми е пукало нито за младите хора, нито за възрастните хора. Аз бях в центъра и за мен това, което беше важно, на мен да ме е добре, моите неща да се случват. Друго не ме. И когато моите неща се случваха, аз бях щастлив. И на моето семейство, и на някой роднина около това. Но по-добре е, че ако нещо лошо се случи, важното е, че на мен не се е случило. Но когато ти започваш да общуваш с Бога, започва сърцето на Отец да идва в твоето сърце. И сведнъж започва да ти пука за твоя град, в който живееш. Започва да ти пука за ония възрастен човек, който няма какво да яде. Започва да ти пука, че църквата не е адекватна на времето, в което живее. Започва да ти пука за православните братя, за другите братя, за всички, които вярват в Исус Христос и не го познават така, както трябва да го познават. Започва да ти пука. Започваш да обявяваш пост, молитва, да търсиш Бога. Поставяш пред Бога: Господи, искаме да видим нещо различно да се случва. Защо се получава това? Защото взаимоотношението с Бог те заразява с атмосферата на небето, с самия Бог. И ти започваш да мислиш като Бог, започваш да искаш неговите цели да бъдат постигнати. Искам да ви кажа, че ако това нещо не беше се задвижило в самарянина, вътре в него, милост и състрадание, той ще да каже: сори, брат, имам работа, жената ме чака в къщи, и се минава. Оправяй се, брато. Имам 1 час да се прибера вкъщи, нямам това време. Колко от вас разбирате, че този човек имаше план, имаше нещо, което беше подредено в ума му и той минаваше оттам, защото имаше цел, трябваше да постигне целта. И той трябваше да се промени плана. Това е истината. Как Исус ги измисля такива истории? Много силни. Как Исус ги измисля?
И ако ти искаш да обичаш ближния като себе си, ако решиш да приемеш това и излезеш от вашия вход и ще започнеш да попадаш на такива хора отляво и отдясно. И знаете ли тези хора какво чакат? Някой ближен да ги обича. Това е истината. Те няма да очакват ти да се появиш в неделя отново на църква, което е много важно, но те ще очакват някой да ги обича. Искам да ви кажа, когато аз съм добре, а трябва да обичам ближния си като себе си, обаче когато имам нужда и изпадна в нужда, ще очаквам някой да ме обича мен. Очаквате ли някой да ви обича вас? Да. Това е, ние сме създадени, затова трябва да живеем в общество, така че когато съм паднал, някой да дойде да ме обича, когато съм в нужда, някой да дойде да ме помогне, ние трябва да живеем в общество, за това сме създадени и така сме силни, когато си помагаме един на друг. Дори и да не се познаваме. Сега интересно, какво е интересното за този човек? Че когато той дойде, той видя раните му. Той видя раните му. За съжаление, когато ние наблюдаваме хората около нас, ние виждаме недоброто поведение на хората около нас, но ние не виждаме тяхните рани. Ние виждаме външните неща, поведението, но не виждаме тяхните рани. Много от хората, които се държат по начина, по който се държат, те се държат така, защото имат рани. И ние, които общуваме с Бог и четем Библията, трябва да се умеем и да видим раните. И ние не трябва да служим на поведението, ние трябва да служим на раните. Защото поведението е определено от раните. И този човек, това, което той направи, помислете си малко за това. Помислете си защо хората около вас се държат по този начин. И опитайте се да разберете, да видите раните на хората. И опитайте се да послужите на нараняванията на хората. Някои хора се държат много мъжки, много юнашки, а всъщност те страдат от дух на отхвърляне. Те се нуждаят някой да ги пригърне и някой да каже: ей, брато, просто искам да ти бъда приятел и искам да ти помагам. Всъщност ние виждаме клоните, не виждаме корена, а корените показват за проблемите, за нараняванията. И този самарянин видя раните и започна да служи на раните. И това, което той направи, е много характерно, че той започна да излива масло и започна да излива вино. Започна да служи на раните, започна да ги третира, превърза раните. Сега интересно, знаете ли какво е интересно? Че когато аз бях и преди повече от 30 години, един Божий човек, когато ни учеше на тази притча какво означава, и той каза така: това масло и това вино, което се излива върху раните, това е помазанието, това е присъствието на Духа на Бога, което имаме ние. И ние трябва да имаме това присъствие, това помазание на Духа, за да може да служим чрез Духа на раните на хората. И затова Исус каза в Деяния 1 глава: не напускайте Йерусалим, докато не дойде Утешителя, докато не бъдете кръстени със Святия Дух, защото Йоан е кръщавал с вода, а вие ще бъдете кръстени със Святия Дух не след много дни. Така че не отивайте при хората, не отивайте да проповядвате, отделете време да се молите. Духът на Бога ще дойде върху вас и след това вие ще отидете при хората. Аз ще ви дам да видите тяхните наранявания. Ще ви дам не да се чудите, но ще ви дам точни, ясни откровения и това, което Духът на Бога го имате и го култивирате в вас. Чрез Духът на Бога вие ще служите и раните ще бъдат изцелени. Ние имаме отговорност да се изпълваме с Духът на Бога. Ние имаме отговорност да приемаме Духът на Бога. Понеже Святия Дух иска да се проявява чрез всеки един, който вярва. И ние трябва да изливаме, да слагаме ръце, да се молим и да изливаме. Вижте, имаме тази отговорност. Сега аз говоря, че Бог е възстановител и Бог възстановява. И Бог идва в нашето. Аз казвам отново, Той започва да ни възстановява, защото след това иска ние да възстановяваме. Един стих искам да ви дам, много интересен.
последните седмици мисля върху него. Това е Евангелие от Йоан, това са думите на Исус Христос, 14 глава, стих 12. Някой съмнява ли се, че Бог възстановява? Бог възстановява, Бог изцелява всичко, което е повредено, Той го възстановява и нещо повече. И сега Исус, това е последната вечер на Исус с учениците. Вижте, това е последната вечер. Това са няколко часа преди Исус да отиде на кръста. Няколко часа. Той събира хората си, учениците, и Той им говори. Сега те разбират, че Христос напуска. На тях им е мъжно, казват: о, Исусе, остани, толкова и хубаво с Тебе. Той каза: аз трябва да отида на кръста и след това заминавам на небето при моя баща. Обаче аз ще ви дам Святия Дух. И вижте Исус какво казва: истина, истина ви казвам, който вярва в мен. Има ли някой вярващ? Делата, които върша аз, и той ще ги върши. Кажете: и той ще ги върши. И той ще ги върши. Вярващия ще върши. Какво ще върши? Делата на Христос. С други думи, когато Исус отиде на кръста и на небето, делата на Христос не спират на земята. Къде е Христос да дойде в нашия град, да видим делата му? Но Исус каза така: вижте, аз отивам, но делата, моите дела няма да спрат, защото аз ги върших чрез Духът на Бога на земята. Отивам при моя татко, след това аз давам това нещо на вас. Искам вие да вършите моите дела. Исус казва: и всеки един, който вярва в мене, ще върши моите дела. Какви бяха неговите дела? Може да видите в Евангелията. Неговите дела и всяко нещо, което той е извършил, същото нещо ще може да го върши вярващия, църквата. И по-големи от тях ще вършите. Защото аз отивам при татко и ще ви дам Святия Дух. Ще ви изпратя Святия Дух и ще ходатайствам за вас. Делата. Всъщност, да обичаш ближния си като себе си означава християните да вършат делата на Христос в ближните си. Да изцелиш, да платиш, да възстановиш, ще го видим след малко, това означава да вършиш делата на Христос. Ако ти си вярваш, трябва да промениш мисленето си. Ако ти си повярвал, ти можеш да ги вършиш, но трябва да вярваш. Трябва да вярваш на Исус, трябва да му се довериш. И кажеш: Господи, ето аз съм. И трябва да отидеш. Трябва да прекараш време с Христос. И ако сърцето ти е твърдо, ако сърцето ти е закоравяло, трябва да викаш към Бога. Той ще направи сърцето ти меко. И ти няма да живееш със себе си. Ти започнеш да живееш за Бога. За нуждите, които Бог вижда, ти ще почнеш да ги виждаш. Нещата, които Той чувства, ти ще започнеш да ги чувстваш. И ти ще започнеш да живееш живот на приключение. Наистина е славен живота. Казва: вие ще ги вършите тези дела. Самарянина отиде. Той ни каза: аз не съм доктор. Аз не мога. Той ни каза: ако Бог ни го направи, аз не мога. Както говорим тук някои неща, дет не са библейски. Той отиде, превърза раните му. Окей. И вижте, след това какво направи той? Спасявай се, това беше от мен, аз хващам пътя, че нямам време. Той каза: нека да свършим нещата. Вижте, по някой път ние сме добри за еднократна помощ. Нали знаете какво е еднократна помощ? Бог не иска еднократна помощ. Бог иска дългосрочна помощ, докато не видим крайния резултат. Знам, че е трудно, но Бог това иска. Така че той трябваше да го вземе на своето добиче, на своето магаре, да го качи на магарето и да намери къде да го занесе. Да го занесе в място на общност, защото той трябва да стои в различна атмосфера. Трябва да го изкара оттам. Аз съм видял това. Работихме с наркомани. Остави наркомана в старата си атмосфера. Никога няма да му послужи. Трябва да го изкараш от тази атмосфера. И който и да е било човек,
на греха, който е оплетен. Трябва да го изкараш в тази атмосфера и да го вкараш в атмосферата на църквата, на Божието семейство, където хората не лъжат, не крадат, хората, където си прощават, обичат се. Трябва да го сложиш в такава атмосфера. Църквата трябва да има здравословна атмосфера на израстване, на градеж, на любов, на насърчение, на утеха, на вдъхновяване. Трябва да има такава атмосфера. Кой създава тази атмосфера? Ние я създаваме. Ние трябва да създадем такава атмосфера. Защото трябва да обичаме ближните като себе си. Един въпрос. Заслужаваш ли той да бъде обичан? Не. Не търсете причина да обичате някой, защото няма да намерите. Винаги ще намерите нещо, за което да се откажеш и да не го обичаш. Бог към нас, когато ни погледна, защо ни обича? Защо ни възлюби? Без условие. Бог не търси условия на любовта. Неговата любов е безусловна. Неговото приемане е безусловно. И Той го прави така за нас, за да може ние да го направим безусловно за хората. Този самарянин, имаше ли условие да се погрижи за този човек? Имаше ли някакво условие? Той ни каза, бутна го и казва, къде си ходил? Ами аз съм бизнесмен. Пътувах, взеха ми парите, взеха ми това. Каза, сега, ако му помогна, може после моят бизнес, негов бизнес да направи нещо. Нямаш такива сметки. Нямаш такива сметки. Не го пипна и каза, ало, къде живееш? Имаш ли апартамент? Имаш ли имоти? Как си? Ще ти помогна тогава. Безусловно. Ближният се обича без условие. Трудно е. Да, разбирам. Учим се на това. Не сме се научили. Ближният се обича без условие. И трябва ни мъдрост. Трябва ни мъдрост. Не можеш да обичаш без мъдрост. Мъдростта винаги е там. Истината е там. Винаги любовта върви с истината. Не върви любов без истина. Любов без истина е глупост. Трябва да има истина и трябва да има любов. И всъщност, вижте, закара го в тая гостилница. Това е сложното на християнство. По някой път не мислят за глупаци. И той каза, аз ще платя. Погрижете се за него, аз ще платя. Явно имал пари. Той каза, аз ще платя. Каквото изхарча, аз ще платя. Каква беше неговата цел? Да види човека възстановен. Вижте, ние трябва да имаме такава цел. Какво означава да обичаш близния си? Означава, ако ние трябва да обичаме нашия град, ние трябва да обичаме и да сме готови да видим този град възстановен. Нали? И да сме готови да платим каквото можем. Не сме милионери, нямаме такива ресурси, обаче малкото, което имаме, да сме верни на Него, да може да дадем, за да видим хората възстановени. Виждаме децата, новото поколение не е възстановено, то е повредено от малко. Ние трябва да видим това възстановение. Знаете ли какво е милостта? Милостта е онова нещо. Аз ще прочита това и ще завърша с това. Яков, 2 глава, стих 12 и 13. Какво велико нещо е милост. Яков казва на църквата, така говорете и така постъпвайте, като хора, които ще бъдат съдени по закона на свободата. Така говорете и така постъпвайте. Сега, християнското учение учи, че ние ще бъдем съдени. Всеки един от нас ще застане пред съда. И Яков точно това казва. Яков не казва, вие няма да бъдете съдени. Яков казва, не, вие ще бъдете съдени. С други думи, ще застанете пред Бога и ще имате отчет за делата си, така че сега каквото говорите, каквото правите, знаете, че вие ще застанете и ще бъдете съдени, ще държим сметка за делата си, за живота си, но той казва по закона на свободата. Кой е този закон на свободата?
Вижте, ние ще бъдем съдени, няма да бъдем осъдени, няма да бъдем онези, които са приели Христос, няма да бъдем осъдени, но ще дадем отчет за делата си. Нали? Ще дадем, като сме вярващи, как сме живяли. Защото ти може да си вярваш да живееш за себе си, може да си вярваш и да живееш на 50% за Христос или на 100%. Зависи. И всичко ние ще получим награда за това, но ние ще застанем там. И той каза, така говорете. И така постъпвайте като хора, които ще бъдете съдени по закона на свободата. Кой е този закон на свободата? Искате ли да бъдете съдени по закона на свободата? Аз очаквам да бъда съден по закона на свободата. Знаете ли какво е характерно за закона на свободата, който ние ще бъдем съдени? 13 стих се казва: защото съдът не е милостив към този, който не е показал милост. Милостта тържествува над съда. Закона на свободата означава това, че в този закон, в този съд, милостта тържествува. С други думи, аз заслужавам едно, заслужавам второ, трето, нали? Обаче Бог в този съд казва, няма да бъде така. Аз му показвам милост. Милост означава, че няма да бъде според той, което заслужавам. Но Божията милост, тя тържествува над съда. Сега, казва, живейте според закона на свободата. Закона на свободата е закона на милостта или закона на любовта. Когато този човек видя, изпадналия в беда, как трябваше да отсъди той в живота му? По закона на свободата, по закона на милостта. Милостта тържествуваше в цялата ситуация. Нали виждате това? Божията милост тържествуваше. И тази Божия милост, която тържествуваше, го възстанови този човек. И ние не знаем историята, продължението на историята, но знаем, че човека беше възстановен. В съда милостта тържествува. Тя е над. Когато ти съдиш някого, когато ти има ситуации в живота, кое стои над? Справедливостта, истината или милостта? Това трябва да бъде, хора. Защото ако беше справедливостта, ние нямаше да повярваме. Ние нямаше да получим това, което получихме. Ние заслужаваме смърт. Милостта тържествува над съда. Исус завършва и каза, ей, човече, върви и ти прави същото. Върви и ти показвай милост. Псалом 136, извинявам се, с него ще завърша. Той е псалом за Божията милост. Само ще ви кажа, вие си го прочетете в къщи. В този псалом всяко изречение съществува Божията милост. Този псалом е химн, който се изпява, когато евреите празнуват Пасхата. Когато завършат Пасхата, тогава те започват да пеят този псалом. И в този псалом се казва нещо подобно. Бог ни изведе от Египет, защото Неговата милост трае до века. Той ни заведе в обещаната земя, защото Неговата милост трае до века. Той победи враговете ни, защото Неговата милост трае до века. Той ни храни с манна в пустинята, защото Неговата милост трае до века. Той ни дава вода в пустинята, защото Неговата милост трае до века. И изброява цялата история на нацията Израел. И казва, всичко това нещо се случи, те го пееха, защото Неговата милост трае до века. И те трябваше да разберат, след като си спомнят за Пасхата и ядат Пасхата, те трябваше да пеят за това. Че Неговата милост трае до века. Да се захващаме за работа. Хвалението заповядайте.